Поставате, забивате кола, поставате началото. Абсолютно. Целувки приемаме ли? И... Но никога не ги снимаш. Благодаря, страхам, не мога да ги снимам. Руси Катански бях стават много обнадеждаващо. Жигар Пангел. Това, разбира се. Ние сме първите. А това ли е откровение? Тук, да. Тук. Няма. Може ли аз да седна? Може да седнеш, разбира се. Ти си най-представен. Съпълнем на мястото. Е, ама как няма да се рада човек, да те види. Разбира се. Аз ще ги, ще направя по малко и ще ги набържа после. Здравей с лявата ръка, съжалявам, защото нали снимам. Тук ли се събират? Така, Краси, Веси, не го ли познаваш? Може. По много пъти. Бяхме, как на руската вечер бяхме заедно и сега. Весите на разузнаване. Тя е агент по спирите. Нямам нищо като. Така е, разбира се. Особено дамата е. Само две за тук. Не знам, слабо.
Аз откъде да знам декември месец, че ще има изложба с отидеш? И после всички от нас може да правя, хем ми жал да ги пърнам, хем ми го там се разпиляват. Сериозно не ще това. Популярен доклад. Имате тайни от мен? Не, ти сега да. Мога ли и двамата да снимаш? Не, не, тук. Когато ни правиш такива неща, няма да снимаш. Защо? Запаша с телефон, аз. Мислях, че ще пише така. И аз се отказаха на краната, виж как пише ужасно. Това е знаменателно събитие. Голяма изненада, Райчо, да знаеш. Не мога да повярвам. Yes. Не, вие какво си мислите? Аз... Аз понеже знам, че това е вид, който е на изчезване, на този страшен. Не знаех, че може да се бъде. Аз по нас също имам сесия. Не, защото имах два. Единият беше едно жилище, дето не бях един месец. Замина вътре на беше. Да, да, да. Защо си мислиш? Няма значение, още по-добре, това е супер. Това виж дъщеря ми пише стихове, че това след тия. Thank you.
Сега съм за тия трите състави терапии. Това е. Всичко. Нещо не дава обратно.